В среда Дмитрий Медведев, който е глава в момента на съвета за сигурност на Руската федерация, обяви, че война на НАТО срещу Русия ще бъде апокалипсис. Това идва на фона на нарастващото напрежение и подготовката на Алианса за евентуална атака от изток. Провеждат се в тази седмица. Много мащабни учения. Не знам защо в българските медии никой не казва нищо по темата. И реакцията на Русия е тази. Какво означава това? Възможно ли е да има наистина война между НАТО и Русия? Защо толкова рязко ескалира начина на говорене на двете страни? Знаете, обсъждахме това, че много от. Западните ръководители и генерали вече обсъждат възможността Русия да нападне натовска страна. Освен това, как мина посещението на Борел в Киев, какво точно каза той за бъдещето на конфликта там, може ли от Украина да се стигне до един подобен глобален сблъсък и какво направиха сенаторите в Съединените щати с гласуването. Всичко това ще обсъждаме днес в видеото. Но преди да продължа, искам много да ви благодаря за коментарите. Имаше въпроси във връзка с интервюто на Тъкър Карлсън, защо не го качим на нашия канал в момента, в който излезе. Съвсем просто обяснението, Ни не можем да го качим, защото това е Нещо, което не е наше съдържание, и YouTube ще го спре. При три такива спирания ще свалят канала ни. Поради тази причина, за съжаление, не можем да го направим, но ще имаме коментар на това, какви са основните послания и дали Карлсън се е справил с. Разговора с Путин, защото аз имам голямото съмнение, че може и да не задава неудобни въпроси, а би било хубаво да чуем нещо подобно. Не забравяйте да се абонирате за канала ни, за да може да следите всичко това, което правим. Сега се връщаме към Медведев и към това, което той каза. Начина по който се развива Медведев като фигура в руската политика през последните години. Е доста неприятен в този тандем Путин-Медведев. В предишните години той беше като че ли по-либералния, в момента се опитва да се покаже като най-големия ястреб и поради тая причина много често неговите изявления улекват, но в този случай не смятам, че можем да говорим за подобно улекване и точно това е притеснителното. Ще ви цитирам цялото му изказване, което не е много дълго, за да разберете какво имам предвид. Той, за съжаление, сега демонстрира много ясна и твърда логика, която явно не се разбира от голяма част от западните ръководители. Медведев каза, ако започне война на НАТО срещу Русия, тя няма да е като специалната военна операция. Тя няма да се води в окопи с използването на артилерия, бронетехника, дронове и средства за радиоелектронна борба. НАТО е огромен военен блок с милиардно население и военен бюджет, достигащ до 1 трилион и половина долара. След като нашите потенциали са несъпоставими, ние просто нямаме избор. Отговорът ще е асиметричен. За да защитим териториалната цялост на нашата страна, ще бъдат използвани балистични и крилати ракети с специални бойни глави. И това ще бъде този прословут апокалипсис. Край на всичко. Забелязвате, тук има много неща, които са изключително важни и трябва да бъдат осъзнавани, а явно в Москва мислят по тази тема, разбират Съвсем ясно, че като военен потенциал и в числово измерение, и в технологично НАТО разполага с огромни сили. И че за Русия една подобна война ще бъде не само изключително тежка, но и практически невъзможно да бъде спечелена. Предполагам, че си правят изводите възоснова на това, което виждат в момента. В Украина и въобще как се развиват бойните действия. Поради тази причина се стига и до следващият елемент до това, че Медведев заговаря за балистични крилати ракети. Много от специалистите ще кажат: ама това е поредното дрънкане на оръжие от страна на Русия. И в този случай съм убеден, че тук не става дума за поредното дрънкане на оръжие от страна на Русия. Защото виждате съвсем здрава и ясна логика в нещата. Медведев по-нататък в допълнителни коментари каза, че дори в тяхните стратегически документи нещата са записани по този начин. Ако НАТО започне настъпление срещу Руската Федерация, според подготвените вече планове, начина на отговор на Русия ще бъде с ядрено оръжие, защото те са наясно, че в този случай не могат да спрат и да се справят с прииждащите армии. И разбирате, че те ще бъдат включително подкрепени от американската армия. Нали? Не говорим теоретично само за европейските войски. Да, ако дойде Доналд Тръмп, може изведнъж да се окаже, че от НАТО няма да остане нищо, ще остане само Европа. И тогава ще говорим за Европа срещу Русия, което е много тъжно, че стигнахме въобще до тези нива на противопоставяне и разговор. Но тук е ключовият елемент това, че евентуална агресия на НАТО срещу Русия и Белорусия ще доведе до отговор с ядрено оръжие. Обратното също се обсъжда. Защото когато споменавах за реакцията на германското правителство, за полското командване и политици, които изключително много се притесняват, също така за шведите, за прибалтийските страни, те не разполагат с ядрено оръжие, но имат голямото желание, евентуално да бъде използвано такова ядрено оръжие срещу Русия, ако Русия настъпи. Тук имаме доста въпросителни, тъй като, както разбирате, ядреното оръжие в Европа основно е под контрола на Съединените щати. Говорихме и по тази тема. И знаете, че от европейските държави само Франция разполага с ядрен арсенал. Дали тя ще е готова да го използва срещу Русия, за да възпре едно настъпление евентуално в прибалтийските страни или към някоя друга държава на НАТО, това е, бих казал, доста неясно за сега. Но големият въпрос тук е, поне за мен, може ли да говорим ние за желание на Русия да атакува страните от НАТО? С оглед на казаното от Медведев, според мен, вероятността е минимална. Имаме предвид, че явно, след като човека, който е на най-високия пост, свързан с сигурността в Руската федерация, Разглежда НАТО като по-голям потенциал военен и технологичен от Русия, съвсем логично е те да нямат амбициите да се сблъскат с този потенциал. Но в западния свят Разбирането е различно. И най-вече ми се струва, че това е предизвикано от натиска, идващ от Вашингтон, защото разбирате, че за тях напрежението между Русия и Европа носи към момента само дивиденти. Това значи обръщането на Европа. Към Съединените щати, допълнително закупуване на оръжие от Съединените щати. Виждате, ето ние, включително България, купува самолети, купува машини за пехотата. Не сме само ние. Всички държави имат нови огромни военни поръчки от Съединените щати. Съвсем логично е за тях това напрежение да се поддържа. И тук е важното да разберем и защо се стигна до изказването на Медведев. Много хора смятам, че са го видяли като поредната хрумка на руския политик, но, както ви казах в началото, в момента по източната граница на НАТО се прави едно много мащабно артилерийско учение. Според естествено рекламните материали, които правят в Алианса, Учението Динамик Фронт 24 е най-голямото артилерийско учение, което е правено в Европа. В него към момента са включени хиляда европейски войници и някъде около 400 американски войници. То се провежда, както ви казах, практически по цялата източна граница на Алианса. Има малки изключения от част от страните, но в общи линии те участват в другия аспект, свързан с командването и стиковката на войските, защото тук става дума и за това, за разгръщането и подготовката за разгръщане на различни военни съединения, но важното е да знаете, че има и съвсем реални стрелби, както с ракетни, така и с артилерийски системи. С тези галбици, които в момента са предадени на Украина, се използват там, с ракети Хаймарс, с френските артилерийски системи. В общи линии всичко с което разполага като артилерия НАТО ще бъде използвано и простреляно в този регион. Имам предвид не само артилерия в този случай, както виждате и ракетни системи. Учението се провежда на територията на Германия, Польша, Румъния и Турция и освен това и в Испания, защото Испания тук играе ролята на един от координационните центрове, тъй като там е базиран един специален штаб на НАТО, штаба на корпуса за бързо реагиране, който ще участва в този случай в учението. Така че ще има испански офицери в него, но добре е да разберете защо е толкова важно и участието на тези испански офицери. Под контрола на този щаб по принцип има бойни части от 20 държави и това са първите сили на НАТО, които ще реагират и които евентуално биха се сблъскали с едно противниково настъпление има много интересни карти, които показват какъв е обсега на артилерията разположена по границата на НАТО. И как пак подчертавам, тук не говорим само за артилерия, която може да стреля на от 40 максимално до към 80 км. Тук говорим и за ракетни системи. Поради тази причина нещата изглеждат доста различно. И вследствие на точно този голям обсек се оказва, че под евентуалните удари в рамките на това учение биха попаднали Руската Калининградска област, почти цялата територия на Украина, освен това териториите от Херсонска област, които са окупирани от Русия и Крим което според руските военни анализатори в момента представлява съвсем реална заплаха за Русия. И това е основната причина, поради която и Медведев излезе с тези обяснения за това, че една война между НАТО и Русия ще доведе до апокалипсис. Аз нямам абсолютно никакво съмнение, че нещата стоят точно по този начин и е много важно да бъде разбирано всичко това от западните политици. Защото явно, че все пак в Москва има хора, макар че Медведев не ми изглежда много трезво мислещ винаги, но ето, включително и той казва една важна истина, че от тук нататък може много лесно да се стигне до приключването на живота вследствие на вземането на безумни политически решения. Тук, естествено, намесваме цялата тази история, за която говорих преди малко подготовката на западните политици и това, че навсякъде в Европа говорят за възможността Русия да направи настъпление. Докато Европа продължава да е обединена, смятам, че нещо подобно не би могло да стане и едва ли. Би се получило, освен всичко останало, трябва да сме наясно с стратегическата гледна точка на Русия. А тези документи са достъпни. Има определени държави, които те разглеждат като част от своята сфера на влияние. Големият проблем е докъде може да се разшири тази сфера на влияние. Към момента. Съвсем ясно и категорично се вижда, че Украина бе възприемана от тях като нещо подобно и това бе заявено пак държа да подчертая на няколко пъти в края на 21 година и в началото на 22-а от руското външно министерство, от руския президент. Това бе казано на Съединените щати и независимо от всичко се продължи движението в тази посока и видяхме докъде се стигна. Като тук, естествено, по никакъв начин не омалуважавам факта, че Русия е агресора във войната с Украина, но не трябва в никакъв случай да се забравя какво стана преди началото на този военен конфликт, както го виждаме сега. Защото тази война започна от 14-та година, не без участието на Съединените щати да се върнем към сегашната реалност. Това, което можем да видим като позиция на Европа е свързано с поредното пътуване на Жозеп Борел до Киев, което дойде в среда и може би сте видяли, че и той се изказа в Украинската рада. Там неговото изказване показа докъде са се развили или по-скоро къде се застинали европейските възгледи за конфликта. Знаете, че имаше и наша делегация с председателя на Народното събрание. Не мисля, че има нужда да я обсъждаме нея. Съвсем ясно е за какво става дума. Заради това се обръщам към Жозеп Борел, тъй като той там направи няколко важни изказвания, имам предвид важни във връзка с гледната точка на Европа за бъдещето на конфликта. Той на първо място каза, че Европейския съюз ще стои винаги до украинското ръководство. В горе-долу същия момент Урсула фон дер Лайн написа в Екс, че първият транш от 4,5 милиарда евро ще пристигне в Украина в началото на март. И Оттам нататък пред радата Борел се понесе в едни невероятни изказвания, които отново бяха посрещнати с големи ръкопляскания. Знаете, че нашият Росен Желясков говори за поети в Украина, които са загинали. Е, Борел по сходен начин говори за писатели, които са загинали във войната. И оттам нататък нещата станаха много интересни, защото той заяви, че Украина е границата между демокрацията и авторитаризма. Което идва в момента, в който, както много добре знаете, украинският президент Зеленски обяви, че ще отстрани Валерий Залужни, който представлява една реална политическа заплаха за него. В момента в който в самата Украина всичката политическа опозиция е натикана в миша дупка и няма никакъв вариант да се появи каквото и да било като альтернатива на управлението на Зеленски. Не защото няма, просто защото е напълно смачкана и потисната. И освен всичко останало да не забравяме, че в Украина бяха отменени изборите до края на войната, който въобще не е ясно кога е. Да не говорим, че ако има избори, може ли до край на войната да се стигне доста по-рано. Но там нататък Борел стана още по-радикален. Той продължи с мантрите, които се повтарят вече две години. Каза, ние трябва да дадем на Украина всичко, за да спечели войната. Трябва да отхвърлим съмненията и твърденията, че Украина не може да победи тук продължават да говорят за победа, за военна победа и за това, че Украина трябва на всяка цена да продължи да се сражава. Това е казано в момента, в който, когато той пристигна на него, му обясниха от украинското ръководство, че тяхната държава Тяхната армия в момента не разполага с снаряди и те пестят снарядите на фронта. Това му го казаха ръководителите на Украина. И на този фон той говори за победа. По какъв начин не е ясно. Докато вървеше това нещо, тези много високопарни изказвания и невероятни демонстрации на единство и радост от това, че всички са заедно, се оказа, че в Украинската рада е бил прият на първо четене закона за мобилизацията, който от абсолютно всички, включително и от голяма част от опозиционерите в радата, е определен като ужасен, там за пореден път се набляга на това, че се ограничават огромна част от конституционните права на украинските граждани и се дава възможността те да бъдат изпратени на фронта без какъвто и да било вариант да се противопоставят на това и без спазването на конкретни елементи от законодателството, които съществуват. Един от интересните примери в тази посока е, че според Действащите закони, след три години на фронта, след три години във война, всеки човек има право за демобилизация. Само, че според новия закон за мобилизацията, това право се отнема и се дава възможността на командването на армията да преценява дали някой може да бъде демобилизиран. Тоест, според единия закон, Имате право, след като три години сте оцелели на фронта, да ви пуснат и вие повече да не воювате. Според другия закон, който сега бе е прият, такова нещо става само по преценка на властите. Т.е. може да ви държат и да воювате цял живот. Това е ситуацията в момента в Украина и това показва, че Европа има огромната надежда войната да продължи и съответно това повишава значително възможността за достигане до един сблъсък на базата на безумни политически решения, за които говорим вече толкова много. Такива решения, които съвсем реално могат да доведат и до тази ядрена война и апокалипсис, за която говори Медведев. Има още един много важен фактор, естествено, в този случай. Това са Съединените щати. В среда бе проведено едно гласуване, поредното гласуване в Сената. Бе пуснат, както ви казах, един нов закон допълнително с много пари за евентуално решаване на граничния проблем в Съединените щати, но той бе отхвърлен от сенаторите и след това. Говорителя на мнозинството в горната камера на Американския парламент каза, че веднага ще вкара друг закон, който пък да бъде само с военната помощ за Украина, Израел и за Тайван, с надеждата, че в този си вариант той ще мине. Но не се стигна до гласуване в вчерашния ден и поради тази причина днес се очаква решението, но с оглед на всичко, което до момента видяхме, по-скоро този пакет и в този му вариант няма да бъде прият и това означава, че Съединените щати без да искат в момента като президентска администрация няма да имат възможността да дадат помощ за Украина много от Анализаторите, включително има такава статия, беше на първо място в политико. Говорят за това, че няма как да се продължи войната само въз основа на средствата отпускани от Европейския съюз. В краткосрочен план те са достатъчни, но за, например, следващата година, въобще не е ясно какво ще стане и дали ще има пари. За евентуално продължаване на бойните действия. Сами разбирате какво означава това и колко са искрени тези политици от Европа, които ходят и говорят в радата по този начин. За нас остава да се надяваме, че ще видим по-скоро край на тази война и с това ще видим и рязкото намаляване. На опасността от този апокалипсис, за който говори Медведев. Това, което би трябвало всички нас да притеснява, все още сме далеч от него, но разбирате, че не е невъзможно. И заради това най-важното е войната да свърши колкото се може по-бързо. Ние ще продължаваме да следим новините. Очаквайте в момента, в който се появи интервюто на Карлсон, да. Го обсъдим и да ви разкажем какво сме видяли ние в него. Очаквайте и много други интересни теми. Гледайте ни до скоро.